Здравейте, хора! Днес ще ви науча различни упражнения, които ги правя през ваканцията. Но ето тези ластици, които са на третото и сега ще ви покажа с всяко упражнение. Сега ще изкача и ще се върна. Ето качих се и с него, с помощта на ластиците, ще ви покажа първо най-лесните упражнения и после с малко по-сложните, но ви ще ги първото нещо, което е да се тегнете до тук. Ама вие не можете да видите. Това е най-сложно. Знаете ли що? Защото такива като мен, те могат да го направят, защото са малко по-гъвкави с тези ластици. Накрая ще ви покажа нещо. Ще ви покажа, което вие можете, а пък по-сложните ще ги покажа на по-големиче. Нам това ще ви е лесно. Ох! Чакай си. Така. Ето. Много се изморя, хора. Съвсем добре не ми знае. Паднах накрая, сега на най-голямото нещо. Ще по-любопрени, макар да отбора, рада къде че отбора. И най-сложното нещо ще ви покажа. Ще се върна. Ето. С така да покажа.